Проверяващите търсеха нередности при предлагането на керамични плочки и лепилата за тях. Смесите трябва да имат инструкции за употреба на български език. Да проверим визуално продуктите, за видими дефекти, несъответствие между маркировки и идентификация на продуктите и това, което е в самите опаковки. Както винаги, последствията от некоректните търговци и производители са за сметка на потребителя. По думите на инспекторите, клиентите се оплакват най-често от недостатъчна информация за продуктите и тяхното използване. Най-големият риск за купуващите е да си тръгнат от магазина не с това, от което имат нужда. За вас като клиент е най-важно да видите размерите с съответните отклонения. Какви са, защото отклоненията зависи пък и как ще изглежда и дали като се поставят няма да има разминание. Другото е това е класна горимост. Санкциите за нередовните търговци и производители започват от 250 лева. Управителят на първия магазин, обект на проверката, сподели, че няма никакви притеснения. Работим по европейските стандарти по отношение на качеството, ценови обозначения, сертификати, декларации за съответствие и така нататък. Проверките продължават, а TVN ще следи резултатите.